Видеопорталът на BTV Media Group Voyo спечели специалната награда за предлагане на авторско съдържание в интернет от Международната конференция за дигитални технологии Webit. Как интернет променя българския бизнес и кога ще имаме действаща електронна администрация, разказва Борислав Лазаров. За четвърта година Webit превърна София в европейска столица на високите технологии. Президентът Плевнелиев откри Webit с обещанието скоро да имаме действащо електронно правителство и атрактивни условия за развитието на предприемчивите българи. Много искам да успеете в България. И не просто само като служители на големи западни компании, но и като предприемачи. Хора, които развиват собствен бизнес. И преди всичко като обществото на можещите. На тези, които не се крият, а споделят идеите си. Специалисти от над 20 страни обсъждат и споделят опит как бизнесът може да се пребори с негативните ефекти от кризата чрез новаторски решения в интернет. Участниците в Webit твърдят, че не е далече денят, когато ще плащаме сметките си към фирмите и държавата чрез своите мобилни телефони, например. Ако ние променим законодателството си, ако ние създадем дигитално законодателство, което да опише предизвикателството пред дигиталната технологична индустрия, нещата ще се случат. Във всеки един дом живота ще стане по-лесен, по-добър и със сигурност нещата ще се случат много по-бързо и по-евтино. Държавата трябва да създаде среда, която да подпомага както потребителите, така и бизнеса с информационни технологии. Инфраструктурата също е важна, но държавните учреждения може да предлагат услугите си все повече онлайн, за да пестят времето на хората. Времената се менят и България трябва да е в крак с тях. Утре Webit продължава с акцент върху стратегиите при въвеждането на новите технологии в местната и централната администрации. За BTV новините, Борислав Лазаров.